Здравейте, хора! Малко се хващаме по път. Пак изгледа, че имам уста, както и да е. Хващаме се по път. В момента съм в Лозенец, Морския. Бях тук няколко дни, почивах си, тъй като съм в отпуска. Сега е четвъртък и... задъхана съм, защото ходих да си товаря багажа. И си товаря багажа, за да се кача нагоре към Балчик, едно от любимите ми места в България. И ще ви взема с мен, тъй като ще бъде интересна почивка, ще бъда малко сама, след това ще бъда с една приятелка. И като цяло се очертава да е доста приятен уикенд на едно от любимите ми места. Така че ще ви покажа какво ще гледам, какво ще посещавам, какво ще пия, какво ще ям и всякакви тем подобни неща. Искам просто да ви зареба, да видите колко готино място е Балчик. Здрасти, хора! Стигнах. Доста неусетно минаха почти 4 часа път. Настаних се в хотелчето и сега се поуправям малко, за да изляза да вечерям, да си пина нещичко. И така, общо взето ще си направя една приятна разходчица по любимата ми алея и ще си чилвам. Me, myself and I. Много съм гладна и силно се надявам. Би трябвало навсякъде да са окей с това просто да седна сама на някаква маса, нали? Надявам се. Ще видим. Но да. Хора! Съжалявам, че всъщност вчера не снимах абсолютно нищо след като излязах, но всъщност излязах беше заваляло. Така че седнах, хапнах набързо, направих най-бързата разходка ever по алеята и се прибрах и си легнах, тъй като бях изключително изморена, ме болеше главата. Сега е 9:30. Още се бързявам. 9:30 е. Тъкмо си взех една баничка да закуся и имам един ангажимент, един разговор, който трябва да проведа към 10. И след това се оправям и отивам на плаж. Няколко неща, които искам да ви кажа за Балчик. Плажовете или плажът, плажовете на Балчик не са това, което примерно сте свикнали да виждате от Южното Черноморие. Така че в повечето случаи, когато аз идвам в Балчик, обикновено означава, че всеки ден пътувам до някой плаж, нагоре или надолу от Балчик, тъй като около него се намират курорти като Албена, има Трейшън Клифс, голф игрищата, нагоре има Кранево, Шабла, страхотни наистина големи плажове, но не и този тук. По принцип, аз се кефя да идвам на плаж и тук, на тъй наречения нов плаж, който е точно до алеята на Балчик, но общо взето, ако имам възможността, пътувам. С паркирането нещата винаги са били просто леш. Наистина, трябва да ви кажа, че си мъкнах багажа от доста далеч, въпреки че може и да дойда и да го оставя до хотела и след това да си паркирам колата на другия край. Не го направих, тъй като съм си такава, аз съм припряна и реших, че просто ще натоваря абсолютно всички 50 турби на гърба си. Чуш, че сама си се преспивам, трябва да си взема едно кафе от рецепция. Паркирането се случва или на платени паркинзи, или на един паркинг, който всъщност е неплатен. Не го знам просто от предните години, когато съм идвала тук. Той се намира горе-долу в началото на самата главна част на града, след като слезете от надолнището, идвайки от посока Варна. И там общо взето е off-road stuff, където намерите да си сложите колата. Там ще седи. Иначе не се тревожете, по-надолу, ако продължите напред, между някои от хотелчетата има установени паркинг зони. Мисля, че около 20 лева струва на денонощие да ви седи колата там. Или можете да продължите напред, докато стигнете до мелницата на Балчик, където също има един много голям паркинг, но отново се заплаща. Така че това е филма. Общо взето това не е място, което да изисква постоянно да излизаш с колата, тъй като главната алея е ето тук. Това е проблема всъщност, да не мога да си паркирам колата тук, че съм паркирала долу на самата, т.е. не паркирала, ами съм си взела хотелска стая, която е на самата морска алея. И тук са всички ресторанти, барове, магазинчета и всякакви такива неща. Тук е марината, така че това е, нали, плюса и минуса. Самата алея иначе дълга
може би от тук до края почти 2 км. Супер е приятна за разходка и като цяло препоръчвам, даже и ако искате да карате ролер и някакви такива работи, защото е много прясно асфалтирана и е много смут наистина. Та да, надявам се днеска и до вечера също да мога да ви покажа повече, да видите самата алея и някои от ресторантите и тем подобни неща. Иначе от към цени като цяло е направено така, че да е скъпо, каквото да си говорим. В крайна сметка тук повечето гости и туристи са румънци. Също така и като цяло ще чувате повече чужда реч, отколкото българска реч. Но пример давам, с нощи седнах, не бях особено гладна, но седнах на ресторанта, който е към хотела, в който съм отседнала и си поръчах една вода, една гръцка салата и миди натюр в черупка. И това цялото нещо ми излезе 26 лева. И да. Ще снимам сега, ще ходим на един интересен плаж, който се намира точно под голф игрищата, малко по-нагоре. Така че това също би било доста интересно. И да. Иначе ще се видя с една приятелка, с която не сме се виждали от много време и се вълнувам за това. И го карам чил. Много силно се надявам да успея да спа по-добре тая вечер. Малко ме нахапаха и някакви неща. Трябва просто да си ви го кажа. Не знам тук бълхи ли има, комари ли има в стаята, които просто вечерта ме нападат, но съм наядена зверски много. Не зверски много и по-зле съм била, но имам едни много гадни пъпки на гърба. Имах няколко пъпки на самия, точно на гръбначния стълб и те са, мисля, че 3 или 4 една до друга. И си мисля такъв патърн, комарите ли имат, бълхите ли имат, не знам, ма се изнервям. Ей да, както и да е. Айде хора, пис. Друго нещо за отбелязване, задължително. Тук има едно писи. Че бълчих е на Баир и си има изкачване. Всичко, което принципно ви трябва е долу на Приморска, но за някои неща трябва да се качите нагоре към града, както аз сега се качвам за банкомат. И е зор. Но пък се разкриват такива сладурски гледки. Тук гледайте какъв стар кълдърмен път има и като цяло и къщите изглеждат по-така старинно. Доста е красиво местенцето. Хайде, още стълби за паркинга. Това е паркинга, за който ви говорех. Там горе ми е количката. Иначе ето тук има още един от този зона. И тук горе-долу започва реално частта с хотелите, които са най-близко до алеята. На 15 минути с кола от Балчик е Херос Бич. Так му си паркирах колата и слизам надолу по този хълм. Както винаги, водата тук изглежда брутално, като гръцкото море. И вижте колко е плитко навътре. Мале изглежда уникално. Просто уникално. Погледнете. Гати. Гати красивото Черноморие си имаме. Кристал. Абсолютен кристал. Ох, като... става ми смешно. Хора, водата е просто великолепна. Като езеро е тук. Много, много, много е яко. Здрасти хора, на този плаж, където сме, има едно барче, което всъщност има и ресторанче към него и правят хубави неща. И сме седнали тук малко да си похапнем. И да, доста е чил, малко е облачно, обаче водата е супер, има няколко медузки. Ама се пазим. И да, айде. Пием лимонадки. Излизам на разходка по главната. Ще се опитам да направя няколко добри снимки, но майче изпуснах залеза. Малко се позадържах вкъщи.
Но ето това всъщност е алеята, която продължава още километър и нещо напред. И тук се отива на марината. Любимата ми гледка. Прелесния Балчик. В това нещо се влюбих. На тая марина съм прекарвала много време. Тук едни наши приятели се държат яхтата и с момичето прекарахме много интересно детство, спейки на яхтата. Много се забавлявахме тук наистина. It's all over the way. All the little pieces scattered around. And you can put them in place. Малко съвети за ресторанти. Ел Симпатико, топ закуска, топ като цяло вечеря. Също така отгоре над него има най-красивия горе-долу Infinity Pool, наистина с уникално красива гледка. Той е към тук Марина Сити. Те са апартаментчета, които са средно окей, но се заслужава определено да видите горе басейна и да хапнете тук. Сега сме на Джон Скот, доста приятно местенце да си пинеш коктейли. Добро утро, хора! Днес се събуждам едновременно разочарована и едновременно с това съм някаква си... ми очаквал го. И ми е много тъпо, че го очаква, защото искам да съм бясна и наистина да сляза долу и да им се скарам на тези идиоти. След първата нощувка се събудих с няколко хапвания на гърба, както ви казах. Викам, това сигурно ще е някакъв комар или нещо от този род. Не! Цялата съм наядена. Целият ми корем тук по краката ми е буквално все едно, че е започвало луде тук от отдолу и е стигало догоре. Значи всичко, което остава такава пътечка, е или бълха, или дървеница. Имам сигурно над 40 охапвания по тялото. Ето какво може да очаквате от Българското Черноморие. Плащам 100 лева на нощувка в това място и ще се тръгна с някаква част от кръвта ми, изядена от някаква шибана буба. Тъй като хората са немърливи, а хотелите не чистят както трябва. Колкото и да ми е тъпо и да го сравнявам това нещо, в Гърция нито един път не съм се тръгнала, защото съм наядена от дървените. Стабилно. Иначе мога да ви покажа как изглежда, когато няма абсолютно никой сутрин рано. Сега ще спра някъде да се взема кафе. Има едно място, където ми правят палачинки. Но не знам дали ще работи толкова рано, тъй като е 8:30. Тая сутрин трябва да стигна горе-долу до края на алеята, където ще плажуваме. Ще ви покажа какво е да плажувате в Балчик. Ще ходим на едно барче, което е така Делано, където принципно и вечер правят яки партита. Тук има и един супермаркет Алдо, точно на центъра. В Марина... Не, това е Марина Палас. Джон Скот. Точно до кръглия бар, ако свете в страни, принципно тук има едно място за палачинки, но не работи естествено толкова рано. Но нагоре, ако се пуснете, има едно бюфетче, където има закуски. Ами, бюрек с месо и дълго кафе, 6 лева. Не знам на вас това дали ви се струва окей. Аз постоянно мрънкам за това как може такива неща да бъдат толкова скъпи, така че моля ви, кажете ми дали съм се само забравила. А иначе точно ето тук до кръглия бар се намира тъй наречения нов плаж
И тук също има всъщност чадъри и шезлонги и можете да си плажувате тук. Има както плажче с пясък, така и можете от буната отстрани да скачате, което е доста забавно. Преди вечер я осветяваха в зелено и беше много яко. Ама вече не. И тук си има ресторанчета от среща, където да си хапнете на обяд. Първо исках да ви покажа, че тук всъщност цял ден има опашки от туристи да ходят в двореца и също така тук слагат някаква сцена, буквално за 1 час го вдигнаха всичкото това нещо. Може би ще има някакво събитие до вечера или сватба, защото обикновено тук правят и сватби. Какъв зум. Опс. Хотела ми е тук най-накрая. После ще дойда. Искам да видите само колко е красиво. Даже между другото днес имаше сватба. Видяхме, че бяха дошли тук, правят... Тук има една много готина... Не знам... не, ето я. Като... Как да го нарека това нещо? Арка ли е? Не знам. И там стават много хубави снимки, там правят такива, нали, официалните обреди и тем подобни неща. И...
Здравейте хора! Така вече е 9 часа. Прибрахме се до вкъщи, освежихме се, изкъпахме се, преоблякахме се, пих алергозан, намазах се с алергозан всички 150, които са само на гърба. И седнахме тук да хапнем набързо на едно ново заведение, което изглежда доста добре, казва се Тесоро и е италианско. Надявам се да има хубава пица, защото ми се яде нещо постоянно. И след това ще ходим да си пинем и ще ходим на парти на същия бар, на който днес цял ден плажувахме. И така. Опс. Моята пица парма пристигне и изглежда много добре. Здрасти хора, вече е 3 часа през нощта и се прибираме обратно към хотела и просто е празно. Искам просто да видите, супер е спокойно, не се буташ с абсолютно никой, машините леко жужжат. Малчик спи. Много е красивичко. В крайна сметка са го направили доста такова... Да имаш какво да зяпкаш. Да. Здрави, бе, сладко! Какво правиш? Ще не изпратиш ли? Айде да ходим. Айде. Айде, пати. Ехехе. Ехехе. Сладурче. Той се спинка тук постоянно. Добро утро хора, натоварихме си нещата в колата и сега седнахме на кръглия бар на Номад да закусваме. Има много хубава закускчица. Пием кафенце и си лапим и е много приятно. Това са някакви пръчици с сирени кашкавал май бяха, пържени филийки, омлетче и моренцето е там. Smoking stones in a abandoned home. Здравейте хора! Мина известно време от последните кадри, в смисъл, че не е супер много, просто последно снимах в неделя, сега е вторник. Не съм снимала нищо, тъй като пътуването ми обратно от Балчик към София беше доста дълго, странно. Валяме дъжд, по едно време не знаем защо телефонът е просто shutdown от всякъде. Не може да се свържа с интернет по никакъв начин и тък му бях спряла в Велико Търново. И аз се бях планувала да се спра в Търново, да си сляза, да се разходя, да хапна и чак тогава да продължа. Но в момента, в който слязах, и докато чаках да си взема захапване, всъщност се появиха някакви огромни облаци и общо взето се забързах да си тръгна, обаче пък тогава почнах да се занимавам с това. Както и да е, успях да се оправя, тръгнах си от Търново, прибрах се в София, общо взето набързо си качих багажите, пазарувах. Защо ви разказвам толкова подробно? Как да е? Следващия ден, рано сутринта, се събудих от факта, че супер много ми се гади. И всъщност вчера, т.е. понеделник, беше най-гадният ден ever, може би за този месец. Беше ужасно, повръщах, ходих по лекари, вдигнах температура, просто като някакво зомби се влачех в къщи, хвана съм летния вирус, естествено. Класика, след една седмица прекарана на българското Черноморие, въпреки че преди това съм прекарала цяла седмица в Гърция. В България неизбежно ме хваща летния вирус
И да, беше много гадно, вече се възстановявам, наистина днеска се събудих и се чувствах много по-добре. Съм се оставила още един ден утре, за да се възстановя напълно, тъй като все още не мога да се храня, още съм обезводнена и като цяло ми е малко по-тегаво. Трябва да ви кажа нещо, в смисъл, първо съжалявам, че не публикувах в понеделник, но нали, очевидно разбирате, че причината е била здравословно състояние. Мисля известно време да не качвам нищо. Общо взето, може би съм споменавала вече няколко пъти, но миналата година на 23 август аз си поставих като някаква цел да започна да снимам тези видеа, да се експозна, да бъда в интернет пространството по такъв начин, да подобни работи, тъй като бях изпаднала в някакво такова кофти психично състояние, имах нужда от нещо ново и вълнуващо. Ами днес снимам на 23 август, е точно една година, как започнах да го правя това нещо. Смея да твърдя, че нито една седмица не пропуснах, качвах видео всяка седмица. Събрах доста хора, всъщност, които оценяват съдържанието, което пускам в интернет, което беше неочаквано за мен, тъй като това не беше целта като цяло, още когато започвах. Но причината да спра да правя видеа е следната. Това, което забелязах през тази една година е, че видеята, които снимам ето така, като част от ежедневието ми, като надничане в ежедневието ми, като по-пикантни едва ли не заглавия и тем подобни неща, естествено имат супер голяма гледаемост, нали, относително голяма гледаемост, имайки преди, че съм малък канал, докато видеа, които са свързани с нещо, което аз намирам за полезно и като цяло, примерно, ми е доставило доста голямо удоволствие да заснема и считам за нещо, което носи някаква стойност, нямат почти никаква гледаемост, което е разбираемо. Хората имат нужда от постоянна визуална стимулация, която аз не предлагам в видеята, в които просто седя пред камерата и говоря. Това, което съм решила за бъдеще, аз няма да изтрия канала си и ще продължа да качвам, но няма да качвам всяка седмица, тъй като това е доста ангажиращо. Имам определени кариерни цели, които се опитвам да постигна и бих желала да се съсредоточа върху това. Също така би било много хубаво уикендите да не трябва да се занимавам с монтиране, да си правя нещата, които един нормален човек на 26 години прави. Ще продължа да качвам, но няма да е толкова често. Ще качвам сигурно видеа от пътувания, тем подобни неща, но просто няма да се случват веднага. Ами ще ми отнеме малко време да ги обработя и като цяло да реша дали искам да го кача и тем подобни неща. Нали ви казвам, не знам докъде съм тръгнала, но може би просто след една година постоянно качване съм решила, че искам да се взема някаква почивка. Не знам колко дълго ще е. Може след един месец или след половин година или след една година да се върна към този канал и да съм някаква let's go и да качвам по 3 видеа на седмица или нещо от този род. Но на този етап малко ще забавя темпото. Надявам се, сте окей с това. Ако се unsubscribe-нете, ще го разбера. Ако, нали, в крайна сметка се абонираш за човек, който, нали, всяка седмица или не знам си там на колко време към банката ти казва, че е пуснал някакво ново видео, за да ти е интересно и тем подобни неща. Да, би го разбрала. Но както и да е. В интерес не бях сигурна дали искам да ви споделя това, но ето че. Просто искам да знаете, тъй като съм ми казала, че обичам да съм честна. Да. Надявам се да ви е харесало видеото от Балчик. Това е много специално за мен място. Казвала съм много пъти и се прекарах много добре. Доста съм доволна от като цяло почивката. Аз преди това бях в Варвара и в Лозенец и в Китен и обаче не съм снимала, тъй като исках да се почивам. Но да, както и да е. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте ми thumbs up. Коментирайте нещо долу. Също така, ако не сте се абонирали, моля, абонирайте се. Обещавам, че ще продължа да качвам някакви неща. Просто не мога да ви гарантирам, че ще бъде следващата седмица. И да, благодаря отново и ще видим в следващото видео. So casually keep diving into concrete. So bittersweet. Keep losing
sleep while driving